Основната предпоставка за всяка грижа за лицето е доброто почистване или, така да се каже, предварителното почистване на кожата. Защото всеки ден във въздуха около нас се намират голямо количество малки частици мръсотия и прах, които се задържат върху мазната повърхност на кожата ни. Това от своя страна може да доведе до нарушаване на функцията на кожата, а това да причини неприятен мирис и, разбира се, замърсяване на порите. За да направим почистването възможно най-ефективно, в ЕЛАР разработихме специален уред, който пренася студиото за красота у дома. Първата стъпка в грижата за лицето е почистването, и то е много важно. Ето защо разработихме специална приставка. Това е четка с антимикробно покритие с микросребро, което позволява тя да се почиства много хигиенично всеки ден. Освен това се използва технологията осцилация, благодарение на която главата вибрира силно наляво и надясно и така почиства порите в дълбочина. За да постигнем още по-голям ефект при предварителното почистване на кожата, препоръчваме използване на четката с почистващия крем. Така се образува много фина пяна върху кожата, при което лицето се почиства 10 пъти по-добре, отколкото само с вода, например. 2 пъти седмично препоръчваме, в допълнение на четката за почистване на лицето, да използвате приставката за пилинг. Тя е оборудвана със специална ултразвукова технология, което позволява още по-дълбоко проникване в слоевете на кожата. Така можем лесно да почистим мъртвите клетки, излишния себум и много повече замърсявания. След почистването препоръчваме използването на тоника за лице, който регулира pH на кожата и я хидратира. За да докажем ефективността на уреда, проведохме обстойно тестване. Изследването показа много добри резултати и получихме оценка от 5 звезди, което означава, че използването на нашия уред осигурява много ефективно почистване на кожата. Така постигаме по-достъпно и по-ефикасно решение за приложение от дома в сравнение с студиото за красота.